Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. От днес в кампанията по имунизиране срещу COVID-19 ще се включат и личните лекари. Така 4300 джипита ще започнат да вакцинират всички желаящи с наличните от трите одобрени препарата на Pfizer, Moderna и AstraZeneca. В някои лечебни заведения вече има мобилни екипи. От днес в следобедните часове ще бъдат осигурени зелени коридори за вакцинация на желаящите. От 3 март ще заработи електронният регистър, чрез който гражданите ще заявяват в кой от близо 320-те вакцинационни кабинета в страната, кога и с каква вакцина желаят да бъдат имунизирани. Изборът на вакцина е обвързан с наличните в страната количества от съответните лекарствени продукти. От направени над 100 000 вакцини у нас, в Агенцията по лекарствата има само 153 сигнала за странични реакции, съобщи главният държавен здравен инспектор в Пловдив. Поради големия интерес в цялата страна, здравният министър Костадин Ангелов съобщи, че се обмисля вакцинации срещу COVID-19 да се правят денонощно. Най-често срещаните са леко грипоподобно, дали са с някаква субфебрилна температура, дали са с известна отпадналост. Типичните леки признаци на грип, което всъщност е показател, че имунната система реагира, работи и създава антитела. Според данните на един информационен портал, общият брой на поставените дози ваксини у нас е 119 354, като новите за денонощието са 10 998. 227 са новозразените с COVID-19 у нас за последните 24 часа, положителни са 8% от направените общо 2792 теста. Излекувани са 114 души, починали са 15. Общо 3880 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 321 в интензивни отделения. В Кюстендил няма нови случаи за денонощието. Там днес трябва да стане ясно дали ще отменят мерките, които въведоха в града заради увеличението на новозаразените. Кюстендил е единственият град в България, в който носенето на маски и на открито е задължително. Там заболеваемостта достигна 400 на 100 000 души. Отношенията Русия-Европейски съюз ще бъдат сред основните акценти в заседанието на външните министри на държавите членки на Обединението. Срещата се случва след като руски съд потвърди ефективната присъда на опозиционера Алексей Навални, въпреки настоятелните призиви от страна на международната общност за освобождаването му. И след посещението на върховния представител за външна политика и сигурност Жозе Борел в Москва, по време на което руският външен министър Сергей Лавров нарече Европейския съюз ненадежден партньор, а дни след това обяви, че Москва е готова да скъса отношенията си с Брюксел, ако бъдат наложени нови санкции. Предложения за такива вече са внесени, но не е ясно дали дипломатите ще вземат подобно решение. А и вече е ясно, че дори да бъдат наложени, наказанията ще засягат чиновници, а не олигарси, както настоява кръгът около Навални. Авиокомпанията United Airlines обяви, че незабавно приземява всичките си 24 самолета Boeing 777, причината инцидентът с машина от този тип в събота. Заради паднали части от един от двигателите, самолетът с 231 пътници и 10 души екипаж на борда беше принуден да се върне в Денвър минути след като излетя. Отломки от Боинга бяха намерени в прилежащ жилищен квартал. При инцидента няма пострадали. Американската федерация по въздухоплаване обяви, че започва допълнителни проверки на самолетите Boeing 777, които използват двигателите от типа, с който е била машината кацнала аварийно в Денвър. Япония вече ограничи въздушното си пространство за самолети с двигатели от въпросната серия. Значителни материални щети след пожара в Пловдивското село Труд. За огъня, който изпепели къща и ремонтно хале, ви съобщихме в новините късно снощи. 2 часа противопожарни екипи се бориха с стихията, която погълна постройки и автомобили. До късно през нощта мястото на инцидента остана под наблюдение. Пострадали хора няма. Семейството, което е живеело в къщата извън регулация на селото, е евакуирано и настанено при роднини. От техния дом огънят е тръгнал към халето, в което преди време е имало сервиз. Пожарът е разрушил конструкцията от термопанели и в огъня са изгорели 2 микробуса, мотокара и оборудване.
Помещенията и терена са отдадени под наем, заяви собственика на халето, който е убеден, че вече не може да възстанови бизнеса си. Тръгнаме огън от комшиите и оттам вече прихваща моята сграда, която е термопанел и така нататък. И то се вижда, всичко изгоря. Цялата сграда, вътре с имущество, с конструкция, всичко е на земя. Земя е тежка загуба, горе-долу 170 хиляди лева отидах. Само като панели, като работници, отиде си. Колко души живеят тук? 4-5 човека. Къде са те в момента? В момента са при тяхни роднини, аз се чух веднага като пристигнах на място с тях. Добре са, оплашени са децата, нормално е при такава ситуация, но са добре в момента. Информация за пътуващите у нас. Движението по магистрала Тракия между 42 и 40 км посока София и 36 и 38 км посока Бургас се осъществява в активната лента поради ремонтни дейности в изпреварващата. Заради ремонт на виадукт при 37-я километър на магистрала Хемус се осъществява движението с повишено внимание. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А повече за затоплянето на времето тази седмица ще ни каже сега Павлета Тързийска. Добро утро! Добро утро! Точно така. Оправдават се прогнозите за затопляне на времето в страната. Температурите тази сутрин само на отделни места са под нулата и то съвсем малко под нулата. В останалата част са положителни. Подробностите следват сега.